Застрашени сме от болестта африканска чума, която погази Русия, погази Украина, погази Полша и сега вече е на територията на Румъния. На 200 км разстояние от нашите свинекомплекси и ние от това сме страшно обезпокоени и искаме да алармираме обществеността, правителството, всички работещи и живеещи на територията на Русенския окръг, че ние сме изцяло застрашени от това жестоко заболяване, за което няма ваксина и всички животни заболели и контактни от него се подлежат на унищожение. Нашите свинекомплекси са разположени по права линия на 10 км отстоят един от друг и ако заболяването влезе в един от свинекомплексите, всички други подлежат на унищожение. Това е огромна загуба за стопанството на България, огромна загуба за нас като работещи в този бранш, огромна загуба и за Европа, защото това заболяване няма да бъде прекратено от нас и ще се разпространи в цяла Европа. Така че искаме помощ от работещите, от живеещите на област Русе. Помощта да се състои в следното. Да могат всички коли, които идват от територията на Румъния, да бъдат проверявани за хранителни продукти, местни хранителни продукти, да не се допускат такива продукти на територията на България, а правителството, ловните дружинки да организират борба с дивите свине на територията на Република България, защото основният и главен преносител на това заболяване са дивите свине. И нашата молба е, ако може, в преминаващите чужди транспортни средства през територията на Сливополе да бъдат проверявани, да може да се вземат и унищожават всякакви хранителни, местни хранителни продукти, които има в тези коли, за да не се разпространи по някакъв начин заболяването. Освен това, имаме такава препоръка. Всички сме свидетели, че на Дунав мост понякога има много големи опашки от коли. Искаме да препоръчаме да се сложат там контейнери, за да могат да се изхвърлят там отпадъците от тези коли, защото ние пътуваме всеки ден по този път и виждаме какво се случва там, след като има едно такова стълпотворение от коли. Една буклучийница. Да може да има на гъсто, на често разположени контейнери, да се изхвърлят тези храни и отпадъци и бързо да се унищожават. За биосигурността ние си отговаряме, ние се грижиме за нашата сигурност. Ние искаме държавата да ни подсигури от тези превозни средства, от тези опасности, които влизат в нашата страна, минават покрай нас. Ние сме граничен район. От Силистра минават много румънци, шетат из нашите там полета, изкупуват стоки и така нататък. Просто положението е сериозно. Говори се за мерки, но ние искаме мерките веднага да започнат да действат. Докато се говори, може да минат месеци. Докато се умува, може да влезе заболяването. Значи искаме бързо да се реагира. Ние си пазиме комплексите. Ние искаме държавата да пази държавата. Това искаме. В момента няма и набелязани мерки от нито един от нито от държавата, нито на местно ниво. Няма никакви мерки, няма никакви планове. Просто трябва да се седне, да се изгради един план и да почне да се работи по него. Да се знае, да се информира обществеността. Заболяването не е опасно за хората. Абсолютно не е опасно. То е просто икономическо заболяване. Като влезе и унищожава цялото свиневъдство. А цялото свиневъдство в България е един доста сериозен сектор, който генерира доста сериозен брутен вътрешен продукт. За два месеца нищо не е направено. Сега в момента се срещаме пак. Ние пак говорим, не знам, ще има ли някакво последствие от това нещо. Имам вътрешното усещане, че става по-зле. Особено всеки ден, като минаваме през Дунав мост и като гледаме какво чудо е там.
Там е просто най-голямата язва в момента, която нас лично много напритеснява. Там е едно сметище на целия свят. Абсолютно сметище. Няма тоалетни, няма кофи, няма никаква организация. Пълен хаос. Включително и движението пълен хаос, защото ние пътуваме всеки ден. Значи държавата, за да покаже, тя трябва просто да подсили тази точка, границата с хора и да започне да се работи. Да се проследява храната, да се... Най-опасни са хранителните продукти от животински произход. Това е. Те са причината и да се разнесе заболяването във всички държави. Всичко идва от хранителните продукти, защото където влезе чумата, цените на свинското падат и оттам започва да се прави търговия с тези меса и те се разнасят в другите държави. Това е истината. Това е реалността, която се вижда. Значи имаме асоциации, постоянно апелираме, постоянно има писма, постоянно има кореспонденция, включително и с министъра на земеделието. Значи има постоянно активности от наша страна, които ние сме активни, но... Риска от заболяването в африканска чума е голям към момента. Всички областни дирекции за безопасни храни в Русе е преведена под повишена епизоотична готовност. От голямо значение за недопускане разпространение, възникване и разпространение на заболяването африканска чума е осигуряване и изпълнение на мерките за биосигурност, което те трябва да въвеждат и изпълняват, а ние да контролираме съответно. Обектите трябва да са с оградени, да не се допуска достъп на диви и други домашни животни. Трябва да се извършва стъкна дезинфекция на транспортни средства, да не се дезинфекция на всички посетители, които навлизат на територията на техните свине комплекси, да не се внася храна отвън и съответно да се обучи персонала какво и как трябва да прави във всеки един даден момент, за да не се допусне проникване на заболяване на територията на свине комплекса и съответно на областта. Мерките, които се предприемат от страна на областна дирекция безопасност храни и съответно респективно Българска агенция безопасност на храни, са оповестени на страницата на Агенция по храните. Има програма за мониторинг и надзор на заболяването, на база на която се вземат проби съгласно указанията от животни. Съответно са информирани Изпълнителна агенция по горите, ловните дружинки, при установяване на мъртви животни на територията, на която обслужва дружинката, да информират агенцията, съответно вземат се проби и се следи за наличие на вирус и предприемане на вирус на африканска чума и предприемане на съответни действия, които са указани в процедура. Заболяването се разпространява чрез храна и чрез хора и транспортни средства. Колеги от Румъния са правили изследване, че даже в малтрайни колбаси, примерно от 4 проби, при изследване, които са внесени от страни с наличие на вируса, установен на тяхна територия, в пробите, в 3 от 4 проби е установено наличие на вирус, въпреки че има термична обработка.